А ако ти кажа, че това, което ядеш днес, ще повлияе на здравето до края на живота ти? Или че може да оформи хранителните ти навици, когато пораснеш? Знаеш ли, наистина е плашещо малко човече като теб да навлезе в истинския живот. Има много нова информация, която напълно променя начина ни на мислене за храненето в ранна детска възраст. Добре, това, с което твоите родители те хранят в момента, ще има огромно влияние върху здравето ти, когато пораснеш. Може дори да препрограмира гените ти. Знаеш ли, кърменето може да намали риска да имаш наднормено тегло в бъдеще. Знаеш ли, че когато беше тук вътре, това, което ядях, определяше темповете ти на растеж? Аз обръщах специално внимание на храната, която ядях, за да съм сигурна, че ни доставя всичко, от което се нуждаехме. Важно е да получаваш достатъчно желязо, йод и есенциални масни киселини за твоята възраст. Ако се храниш с питателни и подходящи храни сега, в бъдеще оптималното развитие на имунната ти система ще бъде подпомогнато и ще се намали риска да развиеш алергии. Можеш ли да кажеш здравословно начало, здравословен живот? Здравословно начало, здравословен живот е тук да помогне на родителите в отглеждането на здрави деца. Ето защо Нестле комбинира 150 години опит в детското хранене с най-новите патентовани изследвания, за да създаде образователна програма за родители, настойници и професионалисти, която да подпомогне майките и татковците в тяхното ежедневие. Съгласна съм.